Здо тази вечер. Просто съм малко срамежлив и ми трябва подкрепа. А пък на тези, които ни се познаваме, много ме е приятно. Мерси за вниманието. Мерси за поканата. И мерси на... Той Миро се тръгна. Мерси за гостоприемството на фотопавилион. Днеска така сбъдвам се една частична мечта, защото тук никога не съм говорил. От време на време се случва да говоря пред хора. Ако някъде почна да се срамувам и почна да запецвам, ще очаквам овации. да не го забравяте това нещо. За това говорене пред хора, случвало ми се, говорил съм и пред 350 човека, говорил съм и пред двама души, като седна там с тези отзад, да си говорим просто на маста и да обсъждаме пак техники и така. Ако е имало някой път желание наистина да кажа няколко думи по темата, това е тази вечер. Затова наистина много се радвам, че сме заедно тук под този покрив. Няма да лъжа и да го въртам, общо взето, че ще се поговорим общо взето за една камера на Canon. Една камера, където по някакъв начин ме е впечатлила. Искам да ви кажа, че при мен няма любов-омраза. Всяка машинка, всеки инструмент, който по някакъв начин може да изкара някакво изображение, аз имам респект към него. Няма да споменавам марки, но снимам почти с всичко. Идвам от Sony, ползвам Canon, обичам Nikon. Обаче с Canon съм вече дълги години, виждам една така много адекватна подкрепа, било професионална, било приятелска, много им е хубаво кафето. Значи, когато се роди тази идея, Ники, дай да кажеш няколко думи за тази камера. Мислехме, увъртахме, сукахме, нали, да... Защото съм сигурен, че тук в залата има хора, които ползват и други марки. Симона, знам за теб. Чудесен ти е Никона, чудесен ти са ти и кадрите. Но не мога да скрия, не е тайна. И другото нещо е, че сега някакво се лъжим. Аз не обичам да извъртам нещата. Малко предистория. Общо взето ще ви покажа една хронология на това, което горе-долу ми се случи за последния месец и половина. За последния месец и половина близо два скоро ще станат, откакто аз имам достъп до iOS. Чакай сега на български да го кажа. iOS R. Защото аз си го казвам iOS R и всички се чудят, ма каква е тази камера? Не съм я чувал на пазара, нали? Направо почвам директно към предисторията. Не знам вече коя беше датата, но беше една хубава дата, когато ми звъннаха и ми казаха, бе, Ники, ела, дойдеш до Canon да разбакош нещо, да ти покажем какво има тука. Тези снимки с телефон, нямам екзиф. Иначе съм се постарал да сложа екзиф на всички неща, които ще ви покажа, или поне 95% от тях. Сега дълга и широка, Canon, между другото, не ми плащат всеки път, като произнесат думичката Canon. По-вероятно е Боби да ми отнеме нещо, въпреки че отново, когато говоря за определена марка, определена техника, аз не взимам пари за това нещо, правя го с удоволствие, защото пък нещо, ако не ми харесва, ще си го кажа също. И тогава хората, представяйки съответната марка, няма да им допадне това нещо. За мен горе-долу си беше любов от пръв поглед. Не знам, защо имал съм някакво усещане, че всичко това, което общо взето преживях през последния месец и половина, наистина много ще ми допадне. Дълго време съм събирал пари за това тяло, ама взех, че си го купих. В крайна сметка, аз имам много специфично отношение към това, което правя. Много от вас не ме познават, с някои се познаваме доста добре. Нито го правя за слава, нито го правя за хонорара. Обичам фотографията, такава каквато е. Не работя само с фотография, имам виждане в видеото. И затова може би съм и с Canon. Защото Canon има така доста адекватно видео, като почнем от модели като 5D Mark II и така. Сега тук мога говоря много между другото. Ергономики, работи, piece of art. Факта, не ми работи сега лазера не става на плазмата. Миро трябва да взема един проектор, там да може да е на цялата стена. Но как ви кажа, просто начинът, по който байонета е построен, всичко, което видях в тази камера от пръв поглед, ми допадна адски много. Разбира се, тук направих 200 кадъра на кутията, после още 200 кадъра през прозореца. Няма нужда да ви показвам, има достатъчно работи, които ще ви покажа малко по-късно. Това е снимано с M50. M50 е камерка, която Дитко има, примерно. M50 е камера, която излезе на началото на лятото.
от M-сериите, Crop Sensor. Обаче още когато я хванах, поснимах с нея и веднага си казах, окей, това е един вестител на хубави работи, които се случват в въпросния бранд до края на годината със сигурност. Това е един вестител на добри новини. Като видях CR3, новия RAW файл, като видях Face Recognition и Eye Detection за по-прецизен фокус при портрети, като видях компресирания RAW файл, бях убеден, че до края на годината Canon ще свършат работа така, каквато съм свикнал за последните 8-9 години да я виждам. И това беше събитие, което беше организирано изцяло и само за журналисти. Много тесен кръг, за да може да бъде представена съответната камера. И я снимам с M50. Но това е на самото представене на EOS R. Добре го казах. Ма трябва така по-легчко да намаля оборотите. Там, това е може би една от, мога да кажа, първите снимки, където съм правил така снимка. Най-интересното е, че така чакания от мен 50 мм обектив на 1.2, нали, който е ремейк на легендарния 50 на 1.2. Много исках да го заснема този кадър с въпросния обектив. Оказва се, после като се прибрах вкъщи, че аз съм го направил с китовия обектив. Викам, окей, нали, какво стана? А Ники Пандев не обича китови обективи, трябва да почна оттам. Който ме познава, знае, че аз си обичам твърди, прайм ленсове. Нещо от снимам кино и приемам в Холивуд всичко се снима с твърди ленсове, обективи. Но бях изключително впечатлен от въпросния китов обектив 24-105. Ще се поговорим достатъчно, защото накрая взех, че си го и купих. Защото още малко трябваше да поснимам и много да ми хареса. Искам да ви покажа, че тук е момента да споделя. Абсолютно всичко, каквото ще видите тази вечер, е отборна работа. Не е само Ники Пандев снимал и така нататък. Пейзажи, които ви показвам, съм бил в чудесна компания. Клиенти, които съм снимал, пак съм бил в чудесна компания. Всичко е отборна работа. Имам предвид, че да, моето име го пише тук и там, но в крайна сметка разполагам с някой талантлив гримьор. Винаги си има... За да стигнем до тази снимчица, трябваше да минем през тази снимчица. Това е тест. Боби, благодаря за хубавата снимка. Аз я довърших с моя телефон, чисто референтно да заснема от екрана. Трябваше да отидем на въпросното място, на пълен мрак. Ники Пандев да се понарисува малко. Деси, аз разбирам от грим. Видя ли какво става? 5 минути. Пат. За да видим дали камерата ще работи адекватно в същите условия, в същата намалена светлина, в която фактически се проведе събитието 2 или 3 дена по-късно. Обиколих магазините за бижута по Витушка, бях още с червена коса, върви обяснява, че си фотограф, ами не си нещо друго. Те ми повярваха, защото аз винаги обичам да върна един принт и да кажа, това направихме в крайна сметка. Не дойдох само да си купя боички да ходя по нощните клубове в София на Бойдисън. Много обичам, когато някой ми звънне, докато говоря пред хора. Чудесно. Товариш Ленкин. Може би търси къде сме. Значи, пак споделяйки това, че фотографията за мен е много... Така, имам много специално отношение към нея. Това ми е първия интимен момент с USR. Просто опитвам да ви кажа, първият момент, в който аз бях сам с камерата на един статив и София. Благодаря Боби. Имах шанс просто да я взема за близо 12 часа, от които 6 часа снимах. Взех я точно по това време на деня. Това е вече режимно време, когато се стъмнява общо взето. Имахме нашите интимни моменти. Навъртях 18 000 крачки, направих 10-12 локации и София. Обаче си направих тестовете сам за себе си, да видя какво мога да изкарам от, нали, това чисто ново тяло. И честно да ви кажа, съм впечатлен от всякъде. Малко, рано или късно, тези снимки си намериха, предназначението. За съжаление не мога да ви покажа, защото съм под договор за ексклузивитет за следващата една година, но... Една от въпросните снимки отива в новия календар на National Geographic и Viva.com за 2019 година. Така, все любими места. Нали, плюса при мен е, че аз просто си знам локацията, знам къде да застана, знам каква фокална дължина да използвам. Идеята ми беше просто да направя наистина тест сам за себе си за камерата и в същото време да направя тест на обектива.
и изключително много ми хареса. На другия ден се наложи Боби в канон да ми обяснява чисто технически защо изображението е толкова остро спрямо други китови обективи. Просто защото дистанцията от последния оптичен елемент до сензора е значително скъсена. Ако трябва да бъдем точни, с 22 мм, пък в момента т.е. На тази система, без този преходник, е 20 мм. Ако сложим съответно обектива, с който нали, RF сериите. Другото нещо, много хубаво, единствената безогледалка, която се крие сензора. Вече не можем да си показваме сензорите, някои от курсисти тук знаят, че си показваме сензорите на лекциите редовно. И тази снимка държах да я включа, да я видите така в по-хубава резолюция. Не е толкова зле, не е толкова омазана, както от събитието. Ама какво правиш сега? Фейсбук обича компресията, защото им е омръзнало да купуват сървъри. Усмихни се малко, много изпитателно ме гледаш. Срамежлив съм. Това е от Русия. Това беше един от напъните, който вече трябваше да положа за календара, защото наистина ми отне може би месец и половина. Половината от нещата бяха наснимани, другата половина трябваше да ги наснимам. В последния момент, така, за един ден трябваше да има Димитровград, Хасково сутринта, Русе, снимайки в режимно време, прибирани в София в 1 часа, обработка, 10 часа сутринта среща, за да могат да се изберат кадри. Защото отново календара беше днеска за вчера. Моля? Избраната снимка не казвате ли от кой град? Не мога да ги кача, съжалявам. Не от кой град? Значи избрани снимки има, от София има 3. Идеята беше да е цяла България. Обаче тези неща се правят в продължение на една година. Те ми се обадиха днеска за вчера. И пак съм доволен, че успях да деливърна. Не знам колко съм фотограф, обаче със сигурност винаги се справям с задачата. Ма това е свързано с професионализъм. Имаме Бургас, имаме Русе, което го виждате. Асенова крепост има, Пловдив има, Димитровград има, Хасково ни го одобриха, въпреки че бях в по никое време на една кула качен отгоре, но се оказа, че Богородица е в скеле. Той и аз нямаше да избера тази снимка в принцип, просто им ги изпратих като предложения. Не съм много сигурен да ти кажа, да ти ги изборя. Вече главата ми е другаде, главата ми е в следващите неща, които ще ви покажа. Не е лош календара. По-хубавото е, че на всяка снимка ми пише името. Поне те сме се разбрали. Пък аз не държа много, в принцип, да бе на всякъде името. Време е да ви споделя как работи чисто портретно уникална. Честно казано, пак отново Боби тук, може да споделям други марки, трябва да си кажа. Под ръка ми беше един много интересен обектив, който наскоро излезна. Той просто е кръстен The Bokeh Master. The Bokeh Master Sigma 105 мм на 1.4. Наистина е талон за портретна фотография. Беше ми в чантата, обаче през това време... Стига толкова, а? Не, аз няма да му искам пари, само едно кафе да черпи като мина. Какво се случи? Тая снимка поглеждаме, нали, на компютъра, викам, това сигурно се снима с Bokeh Master. Нали? Няма какво. Качваме даже, пиша си да Bokeh Master и после гледам екзифа. Викам, това е с китака. Веднага, 3. Просто беше толкова остра, толкова детайлна, че аз веднага по презумпция си казах, това е Sigma. Обаче, как да ви кажа, пак отново, за мен това, което са направили в тази нова RF система, това по някакъв начин ще преначертае конструирането на обективи. И качеството на изображение също ще се промени. Ще има обективи, където ти първа ще се появят, ти първа ще дойдат. На F2 е примерно един така универсален обектив, който съм слушал легенди, че е имал господин, който е казал, не, това няма да го чета в интернет. Такъв обектив не съществува, докато не ми го дадете в ръцете да го видя, аз не мога да повярвам. Нали? Не може да бъде конструиран. Ми да, обаче ще може да бъде конструиран. Деби, надявам се да ме гледаш. Покажи на мама и на тати. Благодаря много за позирането. Не, искам да благодаря на абсолютно всички хора и лица, които ще ви покажа. И казвайки това за отборната работа, днеска съм пътувал, исках да пътувам от Истанбул, защото исках да ви покажа и малко снимки от Истанбул в реални условия. Обаче не ми се получи. Пътувах от Димитровград. Съпругата ми е оттам. Присъден зет съм. По целия път съм звънял телефони на абсолютно всички, чието лица всъщност са в
Еми, после ти ще черпиш. Само, нали знаеш, кехлибар е на течност в квадратни бутилки, които не се търкалят. Най-отзад там наказане. И общо взето съм звънял на всички хора, за да поискам тяхното съгласие. Нали, искаше ми се да ви покажа и колаген, но той едва ли ще ми даде съгласие. Там той има забрана, но си е намерил майстора без да подозира. Но го имам и него сниман. Мислех да го включа в презентацията, но ми викам, ай да не вземе да стане нещо, да се виждаме в съда пък, да се взимаме душата един на друг. И това повечето неща са снимани с китове. Да, ползвал съм и примерно така любимия ми 135 на F2. Другото нещо, което забравих да спомена в началото, прекъсвайте ме. Не искам тук да дойда, да си излея тирадата и да си ходя. Задавайте ми въпроси, като приключим, също съм на ваше разположение. Със сигурност ще обърна внимание на 100% и не само след лекцията. Задавайте ми въпроси. Ако някъде нещо изпъкне в съзнанието ви, по-хубаво да ме питате сега. Мога да ви убедя, че няма тъпи въпроси. Със сигурност има поне още един човек измежду вас, който да се вълнува от подобен отговор. Стига да мога да отговоря. Нали, не съм на принципа знам всичко, мога всичко, разбирам всичко. Но отново благодарение на системата за разпознаване на лице и точен фокус на окото, почти нямам, как да кажа, портрет, който да трябва да хвърлям в кошчето. Тоест, почти всички остават кипари. Фокусът е точно там, където трябва да бъде. И съм... Какво ви кажа? За мен фотографията никога няма да бъде, може би, така, каквато беше само допреди 2 месеца, когато държах DSLR. Не, че няма снимам с DSLR. Аз имам фетиш, още спазя камери от примерно 10D имам вкъщи. 60D, не знам кога за последно снимах, може би преди месец. 5D, класически модел, само края на лятото, примерно, снимах с него. Така че, отново, камерата, по принцип, като цяло, няма да ви направи по-добра фотографията или да ви направи по-добри фотографии. Нали, аз често го казвам, най-голямата обида е и много ти е хубава камерата, сигурно прави страшни снимки. Сигурно прави страшни снимки, даже не сигурно правиш страшни снимки. Нали. Много ти е хубава камерата, страшни снимки правиш. За мен лично този модел просто ще ми помогне, всичко ми стана много по-лесно в много отношения, особено когато имам хора. И малко по-късно ще си поговорим, особено когато имам един красив пейзаж на среща и много ми се иска да запечатам. Голям плюс, отново, що няма да е същата фотография? И това е снимано с ръчен обектив, Pezival, обектив, който имам от вече известно време, може би година плюс, изцяло ръчен. Това е технология от 1840 година. Старите ми руски обективи на по 40-50 години също намират вече много хубаво приложение. Защо? В камерата има Focus Peaking. Сега някой ще си каже, да, ма другите системи отдавна имат Focus Peaking. Focus Peaking-а имам пълен контрол, мога да си избирам няколко степени на Peaking, мога да си избирам няколко цвята, защото примерно аз съм малко и далтонист, червен, много не го виждам. Все пак знам когато е червен светофара, но използвайки, как кажа, един DSLR, примерно така любимото ми 6D, да кажем, 6D Mark II, с ръчен обектив, много по-трудно ми се получават. Горе-долу съм 50/50 успеваемост, брак. А сега мога да кажа, че ти първа ще си приоткрия ръчните обективи и ще ги вкарам много повече в потреба, колкото до момента, благодарение на фокус пикинга. Просто ти виждаш точно коя е равнината, която ти е на фокус. И много по-лесно се контролира. Пробва го веднагически, на момента и работи. 95% за мен успеваемост. Да, пак имам някой друг, където фокусът е отшъл отзад на ушите или някъде отпред на носа, но аз го виждам директно. Сега ще поговорим малко и за така любимата ми 50-ка, на която исках да си сложа ръчичките. Уникален обектив на 1.2, така сепарация. Чавдаре, знам, че много си харесваш 50-ката, обаче тази 50-ка е по-хубава. Може би малко по-скъпа и малко по-тежка и от всичко по-малко, но е уникална. Отново, имайки 50 мм на 1.2, равнината на фокус е изключително плитка. Има шанс, ако си много отблизо, за хедшот, примерно някакъв такъв американски план,
едва ли не миглата да ти е на фокус, а окото да не е. Обаче отново с face detection, с eye recognition, които работят, без никакъв проблем. Фокусът е точно там, където трябва да е. Общо взето само снимаш, не мислиш много. Което частично никога няма да изгубя интерес към това, което правя, обаче честно да ви кажа, ми ради оня ден ме дотъпяви в един момент. Вече ми идиш и я си бърка в носа и да гледам настрани. Просто нещата се случват с лекота. Затова казвам, че камерата сигурност не ме е направила по-добър или по-лош, просто направи много по-лесна работата ми. Тук няма да ви питам къде мислите, че е тая локация, обаче е това тук отзад, всъщност не мога да покажа с поинтера, е това е стария партиен дом. Обаче на 50 мм то е толкова дефокусирано, просто портрета направо и изпъква. Благодарение на тази въпрос на 50-ка, с която доста поснимах и много ми харесва. И много ми харесва. Миро, къде избяга за тази 35-ца? Въпрос на къде ще говорим. Ето отново. Бам-бам. Това червено палто съм чакал Янчето да го облече. Има няма два месеца да съм и съм молил. Има много неща, които ще ви покажа тук. И те са заснети благодарение на адски много търпение от моя страна. Ще ви покажа няколко снимки, където чакам една дама, която е една така, може би, от най-талантливите деца, които познавам. Те всички са талантливи, тя пее, но тази конкретна, която ви казвам, година и 8 месеца я преследвам, за да я снимам такъв тип боди арт, грим. Въпросното червено палто. Продължаваме напред, но просто много ми харесва 1 и 2. Всичко това е снимано в 1 и 2. Тук не съм сложил екзив, защото е сега ги нахвърлях тези файлове, но всичко е 1 и 2. Просто уникална портретна машина. Това е пак на тази тераса, ти има базикът, Ники, трябва да направиш една серия, нали, на балкончето, портрети на балкончето. Направо изложба може да направим, обаче така ми е по-лесно. Я да е на балкона вънка, пат-пат. Но всъщност отзад е партийния дом. Цум, не се вижда, перфектен фон. Перфектен обектив. Дария и тя е недоспала като мене. Обещавам да се наспя, то ще мине време, въпреки че на 27 ще ставам баща за втори път. Още повече време ще мине, докато се наспя. И такива работи може да прави 50-ката. Отново тествам, защото сутринта трябва да я върна в канон, защото всичко ми се дава за броени часове. Окей, връщам. Имам чудесна съседка, след малко ще ви я покажа. Не е толкова криво гледа, по принцип. Но това отново е с 50-ката, просто в коридора. През деня знам, че снимаха клип. Писах и викам да не си легнеш, да не изкъпиш тази коса. Трябва да направя няколко кадъра, защото 50-ката ми е в чантата. Утре сутринта трябва да я оставя. И говорейки за... Това е също кривогледното момиче, всъщност. Сара, мерси, да не ми се сърдиш много. Облагодетелства съм да имам така чудесна съседка, която мога твърдя, че е един от най-талантливите модели, с който съм работил. Не го казвам, за да ме чуя сега в момента по камерата, по микрофона, но отново, работа, която примерно някой път може би ще ми отнеме 8 часа или въобще няма може да я свършим, отиваме дум-дум 2 часа и половина и сме готови. Тук съм на 800 кадъра, 5-6 локации, на минус 5 градуса. Аз бях облечен, седно отивам в Исландия. Обаче свършихме работа. И това е отново е... отново, нали, и бройката на кадрите няма значение. Важно е качеството. Нали? Не работим на количество, въпреки съм от тези trigger happy фотографчета, където обичат да хранят производителите на хард дискове и постоянно живота ми е хардове, общо взето. Щях се радвам, ако е бебета, то след малко ще мине, след 27 ще е, но... Но всичко това, нали, чисто портретно е било, как кажа, бързината да се заснеме е благодарение на тия всички тия функции. Това не значи, че ти ги нямаш в M50-ката. Просто трябва малко повече опит. Аз имам малко повече опит, нищо повече. Това си ми е в реални условия. Всъщност първия път, когато отивах на Витоша, пак е някъде минус 5 градуса, нещо от този род. Тереза чете времето по принцип в телевизията, тя ми каза, Ники, хубаво ще е времето, колко да е хубаво, тя умря от студ. Обаче отново свършихме работа. И това всичкото е... Само кадрираш, не мислиш вече за
Защото отново, който ме познава и като съм изнасял други лекции, всичко е било централна фокусна точка. Взимаш фокус, рекомпозираш, рекадрираш, заснемаш кадъра. Взимаш фокус, сега в момента аз единствено само си мисля за композицията. И лицето винаги е разпознато, лицето винаги е на фокус. Само штрака ми се кефя. Чак ми става безинтересно. До тук с тия портрети, пак ще върнем на тях, защото тук искам малко да си поговоря за светлина, за студио и така нататък, какво се случва на закрито. Разбира се, едно от първите неща, които направих е, нямам достъп, нямам бронкалър мой, обаче който ме познава, знае, че всичко ми е готокс. След като закачих ръчните обективи, исках супер. Разбира се, веднага първи трансмитър, втори трансмитър, окей, светкавиците работят, това е моята камера. Сега ще ви покажа, това е малко работа в прогрес, вкъщи съм разпънал, всичко е чудо. Съпругата ми е на 2800 км, ако беше вкъщи, вече понеделник развод. Нищо, че чакаме наследница. Но в крайна сметка започнах да си играя, където един приятел най-обичам модели, където ни говорят. Два дена съм редил лампи за едно цък сутринта. Но сега ти първа, тук имам планове, ще има вода долу, капки, работи, самия продукт, който е вътре, ще бъде изваден. Просто още си нагласям самия сет. Връщаме се към моделите, които говорят. Всичко е отново в студио на закрито. За мен студиото е и тук е чудесно, въпреки че тук не съм снимал. Където разпънеш светкавицата, където закачиш синхронизатора, вече е студио. Няма значение дали е тук, дали е на мусала. Ванко, мерси за тия ключовите за студиото, повече седят в мене, може би, отколкото в тебе, но няма нищо. И диванът ти е много удобен, он е ден така. Пробва го. От време на време и аз пия. Всичко е импулсна светлина, т.е. аз нямам пилотно осветление. Ванко още няма кружки в студиото, ще сложа фасонки. Обаче в тъмното апарата вижда. Това беше едно от така първите неща, които ме впечатли. При взимането на фокус буства по някакъв начин, аз така си го обяснявам. ISO-то примерно до 50 000 ISO, разпознава лицето, взима фокус, заснема кадъра, според настройките, които си му дал. Снимайки в студио, винаги снимам в M. Иначе през другото време обичам приоритет на бленда. AV, чудесна работа. Не, нали, при положение, че сме изхарчили една турба с пари за определена камера, тя си има и светломер си има и така, и като ти е малко по-светла, ще си компенсираш, ще си затъмниш, нали. Не ми трябва кой знае колко много да ги мисля. Събития аз приемам винаги снимам в приоритет на бленда. Но когато е в студио, за да имам, нали, едно постоянство, вече всичко ми е ръчно. Отново, без значение дали съм отблизо, отдалече, това пак е с китовия обектив. Нарочно на повечето, аз че нямам и време, това е друга тема, но повечето неща, които ви показвам, не са минали през ретушист. С изключение на тези две неща, които ви показах в снега. Доктор Емчев не може да дойде тази вечер да го похваля, да го потупам по рамото. Но ето пак е отборна работа. Не съм само аз в тези въпросни снимки. Идеята е пак, за да мога да ви покажа точно какво може да очаквате. Не са в JPEG, не снимам в JPEG. За щастие вече новия RAW формат се поддържа от Adobe. Пробвах tethered shooting директно с Capture One. Разпознава камерата, обаче по едно или друго стечение на обстоятелства, още самите RAW файлове не се поддържат от Capture One. Пак това въпреки, че е на открито, само че аз съм туширал амбиент светлината, околната светлина и пак, нали, изглежда общо взето, че си в мазето. Напълно адекватно. Тука, колкото и да не ви изглежда човешки, пак имаше разпознаване на лице. Да, Мелания, най-талантливото дете, наскоро направи 20, която съм е чакал една година, 8 месеца, да направи малко арт, е така малко да се покефим, да се позабавляваме, да видя детайла на тая камера и в същото време да видя
можем ли да работим с нея? Аз обичам да инвестирам време и усилия в младите. Имам предвид, че има много талантливи гримьори, обаче Мелания ще гръмне. Тя е Hollywood great. Просто е много заета и трябваше даже на баща и да звъне и кажа, бе, Краси, нали, молете се, помоли ми дъщеря си учтиво. Чакал съм 8 часа, за да направи това и снимахме вечерта в 10:30-11. Но отново за мен беше един перфектен тест да видя, малко ми е трудно, тъпо ми е да казвам, бе, моите момичи, тествам тук една камера на тебе, ти от сега 8 часа твори върху себе си, ама, но общо взето на всички тези, ради сори, може да кажеш на Миро, аз тествах камерата, ама свършихме добра работа все пак, сега си малко ще я покажем. Да си дойдем на думата, всъщност. Това си е вече в реални условия, за клиент, снимаме. Забравих колко кадъра, над 1000 кадъра имаме, обаче аз чудя как си избрахте в крайна сметка, защото за мен всеки кадър беше кипър. Безкомпромисен. Фил, ще се поснимаме ли? Да. Еми, тебе те имам, защото знам, че ще дойдеш. Защото знам, че ще дойдеш. Просто успеваемостта беше нон-стоп, но това е симбиозата между добър грим, сори, лъщи и лицето, нямахме такава оговорка, промениха се нещата. Между добър грим, добър модел, добър екип, свършихме работа за нула време. Нищо, че аз настинах и бях на антибиотици после, ама така е, твариш, разтварваш, нареждаш, пак твариш, разтварваш. Тези снимки за мене бяха с лекота. Общо взето, след като наредихме светлините, знаем какво правим, знаем какво търсим. Аз съм сигурен, че и Ради може да ги снима, и Миро може да ги спомни. Може би и 5 годишния ми син трябваше само да клика. Може с едно дистанционно само, че той ще така да клика, че и светкавици да прегреят и да стане чудо. Но какво се опитам да ми кажа, че с лекота върша работа. Фил, извиняй. Като снимам, обичам така да ги изправям на... Я дай тая поза. Не можеш да я повториш. Не можеш да я повториш. Не, това беше трудно. Викам, айде, трябва да изпъкнеш сега. Все пак, Сара, трябва да я засенчиш. Так, веднага. Но ето отново, тайминга. Так, так, так. Снимане, примерно, в серия. Също, в серия ти първа, така ми се иска, със сигурност тази, нали, EOS-R не е позициониран като камера за спорт или за wildlife. Но на мен много ми допада фреймрейта, т.е. кадрите в секунда. Които отново, пак аз не съм толкова детайлен, не обичам лабораторни тестове, предпочитам просто да я взема в ръцете, опитвам се да не чета ревюта. Не ми допада факта, че има много хора, които не са хващали определен фотоапарат в ръцете и започват я суперлативи, я на другата крайност. Предпочитам да хвана, да направя няколко снимки в реални условия и да взема сам решение за себе си. Това върши ли ми работа или не. Сега в понеделник, защото аз пак не бях в София, дойдох, имах снимки. Това е за нов клип, то е ясно, че на близначките, обаче коя е сега тази? Алекс, взех, че ги научих. Въпреки, че ми бяха в телефона като Алекс и Алекс. Даже не знаех, че другата е Влади. Но снимах бакстейдж и също им трябваха няколко имиджови неща към новия им клип. Днеска специално получих разрешение за това да го споделя. Тук не знам, не, трябва да снимам фенове, ти си младичка. Трябва да има тук фенове, защото на мен не ми остава много време за музика. Не ми остава много време и за телевизия, но отново. Това пък беше ден, в който аз си тествах колко кадъра мога да направя с една батерия. Засякал съм всичко. Колко кадъра правя на 64 гигабайта. Направих за един работен ден, примерно 8 часа. Изкарах 3800 кадъра, срама е да кажа. Но идеята беше да видя колко ще ме изкара една батерия, която си е, нали, стандарта за DSLR-ите. Много ми допада факта, че Canon запазиха старата си батерия, не трябва да купуваме нови зарядни, нови батерии и така нататък. Та се поснимахме доста. И отново, става ли за репортаж, за тип бакстейдж за снимане? За сватби не мога да кажа. Ивелин Илиев смятам, че ще даде доста добра оценка на това, бива ли е тая камера или не.
Но това за мен си бяха реални условия на 100%. И всичко изглеждаше чудесно. Също обектива, бивайки стабилизиран, аз обикновено не държа на 100% да ми е стабилизиран обектива, но вижте, една 20-та. И по изображението аз нямам никакви забележки. Нали, ясно е, че ако някой е мръднал в кадъра при една 20-та, ще имаме размазване. Но нямам абсолютно никакви забележки към стабилизацията, колко е адекватна. Тя умря циганката да хвали канон, обаче не знам, наистина държа да ви ги споделя тия неща, защото аз лично съм впечатлен. Неща, които винаги съм чакал, очаквал, даже не съм подозирал, че ги има, аз вече разполагам с тях в чантата. И общо взето борбата беше за някакви такива подобни кадри. Чавдаре, червилото ни е изравнено, за да може да ги разпознаваме. Въпреки, че Влади е с перлите. В тъмното не мога да ги разпознавам. Но, отново, с лекота, пат. Въобще снимам и не мисля. Тук нарочно съм вкарал един кроп, изолирал съм, това е повече от 100% кроп от кадъра, за да видите наистина каква детайлност имаме на изображението. Което наистина, аз малко по-късно ще го засегна, е впечатляващо за мен лично. А ви го казвам отново, като човек, който е снимал с... като почнем от 10D и свършим с едно DX Mark II. Просто всеки инструмент си има неговото предназначение. За мен това беше голям кеф. Те са понакефих, аз обичам да се забавлявам. Не го забравяйте, когато сте с камера в ръце, много е важно да сте професионалисти, но не забравяйте да се забавлявате. Нали, работа си е работа, тя се върши, но в момента, в който забравиш да се забавляваш и напрежението вземе малко или много превес, почваш да си ненавиждаш работата или хобито и трябва да го сменяш. Ставам шахматист, примерно. Стар шахматист. Но за какво искам да спомена тук? За какво дойде време? Видео. Много ми се искаше да имам и някакъв отказ от видео, защото камерата притежава така чакане от мен C-Log, т.е. измит цветен профил, за да мога да ви го споделя тук. Работя, чаках го това, работя по въпроса. Снимали сме вече видео с три камери, с три R-ки. Обаче аз не съм имал отношение по монтажа и по цветните корекции, color grading и така нататък. И смятам, че не че ми харесва работа на колеги, но искам нали, да ви покажа моето виждане по въпроса. Тук е мястото да кажа, че всъщност Canon, когато съм ги избирал точно заради видеото, което могат да изкарат, заради цветната, как кажа, заради цветовете, заради skin тоновете и color science-а. Защото за мен лично, имам ли кожичка в кадър, Canon е първи избор. За мен лично. Видеото нямам нещо готово да ви покажа, но много скоро, защото там има един господин висок с една шапка, ще ми извади душата с памук. Ако нямаме... той вече няма шапка. Сега пак има шапка. Ако видеото не е готово до края на седмицата, но и това ще се случи. Просто приоритети. Приоритети. Хубаво стана. Аз гледах кадрите. Имаме кадри. И другото нещо, C-Log-а наистина дава една идея, повече възможност за манипулация цветна. Дава, динамиката е такава, каквато би ми се искало да бъде. Просто първо искам да седна и на спокойствие да му обърна внимание и да си поиграя с това нещо и да оценя това, което имам на среща. За 4K не мога да коментирам. Много работи са се изписали. Аз в принцип не работя в 4K, защото обикновено нещата, аз не снимам кино, нещата отиват за социал медия, било в Facebook, Instagram и така нататък, YouTube, там всичко се компресира. Тоест, 4K-то има неговите преимущества, когато трябва да кропнеш от картинката или да даунскейлнеш, за да получиш остротата. Обаче аз остротата, която винаги ми се е искало да имам, аз се притежавам вече. Буквално, директно отиваме на полето. Нали, на английски казвам, не знам, защо английския повече ми допада, field test. Общо взето, пак,
който ме познава, знае, че съм много нахален. И като ми трябва нещо, отивам и си го взимам. Не си го купувам, взимам го. Тоест, арката, нали, съм имал достъп до нея, но и който ме познава, знае, че нещо като много ми харесва, аз просто си го купувам. След като я потествах, благодаря, Боби, просто отидах и си я купих. Защото аз наистина държа да имам някаква подобна машина в чантата. Винаги съм искал да имам такава подобна машина в чантата. И това вече си ми е личната камера, т.е. тази. Отнеме доста време с настройките. Прехода не е толкова пламен, колкото ви се струва. Това е съедно да си вземете iPhone да сте ползвате 10 години и утре си вземете един Android, примерно един Samsung. От такава гледна, не е толкова различно в крайна сметка, но снимам два дена. И в един момент, викам, тия снимки ги импортнах, какво стана, не мога да ги намеря. И аз гледам януари 2018, викам, на този хард нямам такива януари 2018, 1 януари и 2 януари. Аз даже не съм имал физически времето да си наглася и датата и часа в камерата, де факто. И малко по малко, при всеки свободен, така удобен случай, по нещо ново, да кастомизирам, т.е. да си настроя, не знам как го кажа, да персонализирам някои от бутоните по начин, по който аз работя. И едва сега мога да кажа, месец и половина по-късно, аз съм вече много в час и мога да реагирам много бързо с това тяло в ръцете. И наскоро пак с DSLR, с едно 6D Mark II съм. И слагам на окото и чакам от Live View да мини горе в окуляра, обаче окуляра ми е тъмен, разбираш? Викам, какво става тук? Аз съм със 6D-то. Преминавам отново от Live View, си отварям пентапризмата, за да видя в окуляра. Но тук това са буквално 24 часа след като си взех камерата. Бях с курсисти в Карлово. Тук сме сутринта за изгрев на Аневско кале с много добър приятел и сега ще ви го покажа след малко. Но маят, че не дойде. Ще го санкционирам вече. Обаче направихме един невероятен уикенд. И това всъщност ми е така една от първите снимки, където си харесвам. И в същото време съм направил, нали, с личната си камера. Та, тук сме с курсисти. Сори, Боби, за логото. Просто набързичко, свалено. Бяхме с Иван Меладинов целия уикенд, беше един така доста чудесен уикенд, много добър приятел. И това всичко е снимано с съответната камера. Тук не показва среден пръст, той обяснява, да учи. Ако и аз бърборя много и аз обяснявам много, но Иван е нещо от ми е приятел, просто е уникален човек. Много добър професионалист. Това имах удоволствие да заснявам малко по-късно. Обаче, как ви кажа, Аз идвам от бакграунд на травъл, на фотография. Фотографията ми е била основно пътувания, пейзажи, хора, истории. И това е нещо, което, нали, до ден днешен ми е така при сърце. За мен също е уникална пейзажна машина. Аз това го разбрах още като бях по улиците на София, въпросната нощ. Но какво има? Сега вече имам скриншоти директно от дисплея, просто нямаш начин. Това конкретно е взето директно от видеокамерите на Canon C-сериите, C-сериите, където всъщност ви е индикатор за, не знам, разпознава контраста общо взето и така определя фокуса. Тоест, когато въртя фокусния ринг, аз снимайки пейзаж, по презумпция разбирам, че съм на статив, че имам достатъчно време да помисля за кадриране, за настройки, изключен, нали, разбира се, изключена стабилизация, изключен автофокус. Предпочитам сам с очичките си да видя, че взимам максимума от обектива. Тоест, пика на шарпнес, на острота, който мога да извлека от съответното стъкло, което съм закачил. И сега в момента не знам дали виждате картинката, обаче тя е дефокусирана. В следващия момент, в момента, в който кликнат тия триъгълничета, това значи, че фокуса кове точно там, където вие го искате. И с ръчичка, много лесно, ако искам да е на този камък, просто цъквам тук на дисплея, това квадратче, хоп, идва тук и замерва дали това се случва. Също тия червени неща, водата, ние не сме заклали някой малко по-нагоре,
това е въпросния фокус спикинг, който показва ясно, че това, което искаме да бъде на фокус, е на фокус. И единствено остава да си заснеем снимката и да продължим напред. Просто с лекота. С лекота. Тук тази въпросна съм я снимал, това, не съм сигурен, но това мисля, че е 14 мм. Нямам търпение да дойдат другите преходници, които ще бъдат с вграден поляризатор или с вградено ND, за да мога да си използвам и стумбените стъкла, които са си чисто пейзажни обективи, и да мога... Аз обичам дълги експозиции. Който ме познава, знае, че това ми е така специалитета. Тук пак някакви дълги експозиции. Сега ще поговорим и за ниска осветеност, за светлочувствителност. Какво мисля аз за... Кога светлината общо взето я няма, липсва, какво се случва и какви са ми впечатленията? Ами впечатленията са ми, всичко е там, където трябва да бъде общо взето. Дончо, мерси за компанията, мерси за мястото, винаги съм искал да снимам там, не знаех, че това място е там. Сбъдна ми и ти една мечта за пореден път. И мерси за приятната компания, Фил, thank you за радиото. Озвучението е много важно, докато се забавляваме. Но един приятел ми писа: абе, Ники, това не е точно ниска осветеност. Как да не е ниска осветеност? Аз съм от статив. Нали, за мен е една снимка, която не можеш да заснемеш от ръка. Веднага това за мен си е или е дълга експозиция, тя би трябвало да бъде дълга експозиция, и е заснета при ниска осветеност, т.е. low light conditions. Тъй, че започваме да дълбаем с много ниска осветеност. Вече тук няма някой да каже, че осветеността не е ниска. Положихме усилия да ходим до там. Много хубаво място, не го издавам. Не е плана. Чудесна локация, между другото, е много близо до София. И нямам търпение да стане лято, да ходим там да ловуваме Млечен път. Това е параклиса на Елин Пелин, има го описан в разказите му. И е до Байлово, родното му село. Обаче самия параклис е в нищото. По черен път, само Ники Пандев знае мястото. Това е нещо като добрия, лошия и злия филма. Там единия знае гроба, другия гробището и така нататък. Те момчета тук има двама свидетели, как в тъмното. Ляво, дясно и отидахме. Но е, ако го провериш, със сигурност ще го намериш. И другото нещо е, ако ми пишеш, ще ти пратя локация. Аз всичко си казвам, всичко си показвам. Няма проблеми. Много хубаво място, наистина, много приятно. Параклиса даже е отключен. Сложихме си една лампа вътре, светнахме го, така да стане малко по-интересно, загадъчно, и да се опитаме да направим някоя друга снимка. Тук беше, когато бях на антибиотици, когато се давих като, не искам да казвам като какво, не можех да си поема въздух. Така, сега няма да отправяме обвинения към Столична община. И викам, трябва да се качим горе на копитото да видим какво толкова натрови. Но ето, това си е типичен пример за ниска осветеност, за такава ситуация. Това е с дълъг обектив, мисля, че това е с 200 мм отгоре. Може и да е малко повечко. И вече вървим до през тези, нали, това може би всички сме го имали. Не знам това червеното като светлина откъде се е появило, но тестовите продължават. До такива крайни тестове от рода на дай да отидем до Бели пласт, до Кърджали, че е много близо. Обаче това си е любима моя локация. 3200, впечатлен съм. Това е много близо, с много малко корекции от рода на малко контраст, малко цвят. Тоест много, много близко до един JPEG, който ще излезне от тази камера. И това беше момента, в който си казах, много ще я бива и на нощно небе тази камера. Защото тази снимка е заснета след нашата екскурзия в Карлово. Да, ама аз затова те гледам тактично, за да се вземеш в ръце и другия път да дойдеш. Защото пак ще има, и пак ще има, и пак ще има. До тук всичко е, мога да кажа, лесно, защото всичките тези ситуации са били статични. Тоест имаме статив, имаш достатъчно време да експонираш,
можеш да си позволиш 2, 3, 5 секунди. Обаче, когато си в такива условия и имаш движещи се обекти на среща, нещата стават много по-взискателни за да свършите работа. Еми, пробвах въпросния фотоапарат и отново бях впечатлен. Просто с лекота. С лекота, това е в много наблизо тук под НДК. Екзифа също съм го сложил. Да, светлосинен е обектива, но няма начин с не светлосинен обектив да очаквате някаква висока скорост и да заснемете съответно събитие. Това е концертите, пак имат концерт тази вечер, който аз трябваше да заснема, обаче колегата ми е там и върши работа. Та, отново, с леки движения. Това е на друго място. Пак отново с леки движения. Това е на 2.8, нямам екзиф, защото не съм сигурен точно за скорост и така нататък. Подобни събития с лекота се заснемат. Най-интересното за мен, защото, нали, обаче кой да се сети, че EOS-R, бивайки безогледален, ще има изцяло безшумен режим. И отново за половин час се оказах, че съм на 800 кадъра, ама аз като не чувам да штрак и си мисля, че не снима и дай. Факта какъв е, това е в терминал в клуба, в момента пишат, взимат интервю, пишат звук и аз не мога да си позволя лукса да се чува затвора на камерата. И поразтърсих в менюто, знам, че го има, просто не го бях ползвал. И има чисто един така референтен екран, като една бяла рамка, която в момента, в който се заснема снимката, бялата рамка се появява и изчезва. Беше супер удобно за въпросната ситуация. Човече, чао, мерси, че дойде. Беше супер удобно за мен, защото има, как ви кажа, особено по... Ако се снимат събития от рода на сватби или така някакви събития на високо ниво, където всички са с смокинги, нормално е по някакъв начин да някой да се дразни от затвора. Особено от някой фотограф, който е като мен. Едно след друго, нали? Работим на кило. И тогава това е изцяло инкогнито. Аз не можа да повярвам, после се прибирам се, плоудвам, импортвам нещата и виждам, че съм на 760 снимки и викам, какво стана тук, по-хубо си пускам звука. Даже ако има една сирена направо, докато снимаше ми е най-добре в крайна сметка. Но отново пак беше една малка екстра за мен, която притежавам. До тогава, дали ми се е налагало да или не, налагало ми се, но не съм имал опция. Просто имам два молда, които са някакъв безшумен режим, но зависи от самата камера. Има някои, които се чуят се едно чупиш кермиди. Има някои, които штракат много хубаво, като Mark 4, примерно. Цак. Аз съм много сантиментален. Така как се справя на тъмно, общо взето, това е. Изражението на Дария Митушева е достатъчно красноречиво как работи фотоапарата в ниска осветеност. Перфектно. Питайте ме някакъв въпрос. Мен направо вече ми се... Ти всичко казах. Не. Винаги има. Винаги има още. Защото вече вървим към финал. На мен ми е много интересно да видя видеото и трябваше да... Ами, ще ти хареса. Аз лично ще се постарая да ти хареса. Въпреки, че видеото не ми е силната страна, но тук съм вкарал някакви части история. От така гледна точка, че нямам търпение, сега на 20 летя за Лондон, нямам търпение да я поразходя тази камера и да видя какво ще направи. Не че Лондон не съм го снимал, обаче искам да я снимам с тази камера. В същото време, сега и много ми се искаше да се прибера от Истанбул, да мога да покажа някой кадър на Истанбул, защото за мен е много фотогеничен, така имам много сантименти към това място. Не ми се получи. Но това е малко в контекст. Не спирайте да се забавляйте, не спирайте да снимате. Ици, здрасти. Няма да пишеш звук, обаче може да изконтролираш нещата, дали звука е добър. Може най-вероятно после да го прекараме през софтуера, да така да изглеждам по-мъжествен. Отново казвам ви го от гледна точка на това, че
съм снимал с достатъчно фотоапарати и модели и системи, които са ми минали през ръцете. Наистина, това е моето нещо, най-честно казано. Така любимото ми 60D. Много държах да свърша с тази снимка. Тази снимка е от един паметен уикенд, който мина. И дълго време ще се говори още между няколко хора, които не така наричам истински приятели. Не съм, това е така единствената снимка, която не съм снимал аз. Много добър мой приятел е, обаче не на последно място. Само един път го използвам тази вечер. Пак е заснет с R. Това е приятел, който разполага с три камери, три фотоапарата на Canon. Ако трябва да ги изреждам, имам предвид от M-сериите до кропка, до full frame. И като му дадах апарата в ръцете, Ники, това няма копче, и това не е изне, и тука що няма изнесени бутони, и това, ама, абе, много е хубав, нали, екрана, хубаво, супер, че го има този въртящ екран, защото честно ви кажа, за мен въртящия екран, articulating screen, не знам на български как да го формулирам, той е бил така малко като някакъв знак на по-нисък среден клас камера. И от дне време професионалистите да кажат, може на професионално тяло може да има въртящ екран. Това е супер благинка. Вече някакъв нисък ракурс или висок за мен не е проблем. Всичко се случва с лекота. Та този въпросен приятел, близо цял ден го слушах от 50-60 метра. Бяхме на много красиво място, много любимо място, в сърцето на източни Родопи. И го слушам цял ден. Мрън. На другия ден сутринта имахме оперативка, едно хубаво чудесно кафе, пак на любимо място. Не се усмихвай, ти беше част от цирка. И въпросният приятел се е прибрал, стигнал си е до тях, отворил си е файловете на компютъра и почва да ми пише. Мале, страшни кадри, дали? Уникална е тази камера. Кво правим? Викам ми, не знам, човек. Аз ти казах, че нали, факт е, че някои неща липсват, някои неща ги има в повече. Даже и ринга, който има отпред на RF обективите, който може да си го направиш да ти контролира ISO, може да ти контролира компенсация. Аз общо взето пробвам сега между ISO и компенсация, въпреки че имам доста удобен бутон за ISO и общо взето го ползвам за компенсация. Може да си го направиш, да контролираш бленда, скорост, в зависимост от това, което снимаш и от ситуацията. Тоест смятам, че бивайки компактно, по-обрано от гледна точка на бутони, тяло разполагаме с достатъчно благинки, които всъщност като ги персонализираме, работата става много по-лесна. Време да се зададете въпроси, защото за мен е момент да ви кажа благодаря ви много. Мога да говоря много, може да се смени модата докато приключа, обаче предпочитам да ви кажа благодаря. Заключи вратата, докато не чуя три въпроса, аз няма да си тръгна. Да. Ами, тук ще ми помогне Боби, но не. Значи, фокус пикинга мисля, че е присъщ само за безогледалните камери. Не съм, не искам, нали, да споря, но 6D, така любимото ми 6D, го няма, класическото 6D. 6D Mark II със сигурност го няма, защото съм снимал достатъчно с тази камера. Отново не ми хареса нещата, които говорят и коментират, и това нямало, това нямало, нали, и така. Аз нямайки мое лично 6D Mark II, се постарах, имам три билборда снимани с нея. Защото 28-то мегапиксела са за мен напълно достатъчно изображение да се получи това нещо. Така и не съм постнал, примерно, въпрос. Много ми беше мрак да направя една кратък пост във Facebook, примерно. И кажа, ето, 6D Mark II, ето толкова ни го бива, нали, в кавички. Това съм снимал с него. Но, не знам, М50 мисля, че има фокус пикинг, но не съм сигурен на 100%. Говорим за... Безогледалните последните модели имат М5, има М6, М50... Безогледалките. Тоест, не знам отново как функционира технологията, но
DSLR-а, ако го има, нали, той няма как да го има в, когато си ме през окуляра, през пентапризмата. Единственият вариант е да го има в Live View. Обаче аз не знам тяло DSLR, с което да има Focus Peaking. Нещо, което също исках да ви споделя, първите неща, които ви показах от София, прибирайки се, защото камерата я получавам, съответно някой друг е снимал, аз веднага проверявам дали е в JPEG, дали е какъв е, примерно белия баланс не ме вълнува, защото всичко е в RAW и си ги оправям тия неща, но да видя на каква резолюция е. Нали, някакви такива определени настройки базови, които ми трябват и искам да останат на картата по този начин. И какво се случва? Вече доволен в метрото, се качвам в 11:30 и викам, направо така я наснимах София, както винаги ми се е искало да я наснимам. И гледам, Compact RAW, то е C-RAW се води. Викам, какво стана сега? И си викам, край, пак хубаво, че не е JPEG. Че купеш JPEG, ще ях да умра от мъка. И какво се случи? Прибрах се вкъщи. Нали, аз не обичам да се подавам на паниката, не ми е присъщо. Така, обичам да се справям в ситуация с високо напрежение, но за момент, първият момент не ми стана хич приятно и си викам, край, това ще е нещо урязано с резолюция едно друго. В момента, в който импортнах нещата и виждам, че резолюцията всъщност е на оригиналния RAW файл. И си казвам, добре, нещо трябва да липсва, това C-RAW трябва да е нещо някъде да е обрано. И заредих 1-2 пресета, където си ползвам такива тип за градски пейзажи и всичко ми изглежда едно към едно, всичко ми изглежда както трябва да бъде. И отново, не съм човек, който чета много, признавам се тук пред всички, но ми се наложи да поизчита 1-2 статии на американци, където едва ли не обичат да дълбаят в лабораторни тестове. И един от тях, сега няма да минавам с подробности, но в края на статията завършваше, че не е открил разлика, всъщност, някъде нещо е обрано, защото файла в Compact RAW е 40% по-малък от нормалния RAW файл. Един RAW файл от този фотоапарат, нали, в пълната му резолюция е грубо 50 мегапиксела, а в Compact RAW е 40% по-малък. И, моля? Да, 50 мегабайта, сори. И в крайна сметка, но ако ми е дълъг деня, те всички са ми дълги, от тъмно до тъмно. И в крайна сметка, той как завършва статията, това е достатъчно красноречиво, пише, надявам се наистина Canon да вземат да пуснат една програмчица или някакъв ап, през който да мога да си превъртя всичките архивни неща, деца CR2, и да си ги компресирам в такъв Compact RAW и да така да си ми седят. Със сигурност ще си освободили, нали, 40% hard disk space. И архива ще ми стане още толкова, нали? няма да инвестирам скоро. И това за мен беше много впечатляващо. Половината неща, които ви показах, всъщност са снимани и така, и така. И честно да ви кажа, аз лично не мога да намеря разлика. Нали, със сигурност, ако снима нещо, което знам, че се печата в голям формат, ще се подсигуря, че ми е на 100% в нормален RAW. А ако е нещо, примерно, тип репортажно, такъв making backstage, със сигурност ще си бъде в компресиран RAW. Другото нещо е, където днеска го загатнахме, ще го кажа. Dual Pixel технологията, която е вътре, има функция за Dual Pixel технология включена да заснеме RAW файл, извинявам се, който трябва да се отвори през софтуера фактически на Canon, който е DPP. Там имате опция, обаче ти първа трябва да я тестваме, защото вече официално апа, програмката съществува за печат на такива високо контрастни сцени, които може да ги изкарате като HDR и да има две идеи или три, чувам чудеса тук и така нататък, препечат. Тоест имате някаква изключителна детайлност, възползвайки се, чакай да няма продуктово позициониране. Възползвайки се от... аз ги мисля тия неща вече, човече. Майстор на къса и дългия разказ. Ако искаш, мога да карам още 2 минути. 2 часа и половина. Извинявай, обърках се. 2 минути, но съм много малко. Но... Моля? Няма. Те ще го отрежа това нещо. Той има монтаж. И все пак... аз нямам търпение да го ползвам. Просто да го пробвам по-точно. Да направя една снимка с стандартен RAW файл, може би един JPEG
и една, която е с Dual Pixel технологията включена и да отворя. Просто не съм човек, който ползва DPP, който си е софтуера на Canon, native софтуера, за да може оттам, използвайки този ап, да печатаме в някакво изключително качество. Защото за мен тези неща, където ви показах с Алекс и Влади, вчера ги отпечатах в голям формат и всичко изглежда spot on. Нали, от това на къде, нали, колко по-добре ще е от това, разбираш, от така гледна точка. Та, слушам, един въпрос, имате още два, поне. Колко обикчива има за тази система? Боби ще се намеси веднага. В момента има 4 обикчива. 4. 35 макро на 1 и... 1.8 стабилизиран, който ми е в поле зрението. Ива, тук виж си го е купила. Купи ли си го вече? Признай си го. Утре ли? Добре, аз искам да го пробвам. Чудесно. 50 на 1.2, дето никакви надолушите за него. Другия плат също никакви надолушите за него. Китови обектив 24-105 на 4. И четвъртия 28-70 на 2. Който има хора, които не вярват, че такъв може да бъде конструиран. Защото до сега еталона на такова варио, което е с тези фокални параметри, винаги е бил 2.8. По 2.8 чисто конструктивно не са можели да слезнат. Пак сега е на F2. Представете си какво Буке ще прави, как ще мажи от заре. Нямам търпение да го пипна. И другото нещо е, така любимата ми Sigma 35, мисля, че ще бъде подменена от 35 сега RF, който е, защото наистина сигмата ми е любима, но тя не е макро, тя не е стабилизирана и очаквам, просто смятам, че за моята работа RF обектива вече ще ми върши много, така, много хубава работа. Представете си макро обектив на 35 мм фокална дължина, какво става? Той не е дълъг, а е по-широчък обектив, т.е. дофани ще бъде доста по-дълбок и макрокадри биха ставали с лекота и нямам търпение всъщност да го пробвам. Утре искам аз да го отворя и да го закача. 35 грама. Колко? 35 грама, е така ти пишонка. Еми ще се възползваме. Ива не е част от презентацията, просто ми е много добра приятелка. Още нещо, слушам ви. Автофокуса на тъмно, питат ми от интернет. Автофокуса на тъмно, значи първото ми впечатление беше, когато отидахме с Боби вечерта след работно време, въпреки че аз не мога да кажа, че имам работно време, Боби има някакво, къде го спазва, къде не го спазва, ето пак сме тука, въпреки че отдавна офис е заключил. Отидахме в фабрика 126, в клуба отдолу, в мазето буквално, където стените са си бойдисани в черно. Пуснахме два неона, които са е толкова големи панели. И трябваше да го тестваме това нещо. 2 или 3 дена беше преди събитието, за да знаем дали можем да направим такъв сет с Сара, с неонова, нали, с неонов грим, с неонови боички и дали може да се снима. Защото щеше да е много глупаво, отвратително даже, ако имаме тоя сет, а пък камерата ни я вижда в тъмното или ни я разпознава в тъмното и в един момент Боби ме снима. Беше много, аз обикновено съм свикнал аз да снимам, обаче той снима и гледам, че са кефи. Викам, дай да видя и аз. Аз ви показах снимката, където съм леко гримиран с червен перчем. Постригал съм се, с смокинг изглеждам още по-добре. Това ми е най-доброто, защото скоро и брада ще има, и коса ще има. Просто много-много не се задържам измежду хората. Тая вечер съм се очовечил. Но, какво се опитвам да ви кажа, тогава Боби си спомням, че снимаше на 12800 ISO. Отново с китовия обектив на F4. И аз ги имам тези файлове. Всичко, да, има шум. Но разпознаваше ли ми лицето? Разпознаваше го. А долу беше пълен мрак. Когато Боби ми дари камерата в ръцете, той отиде, аз гледам обаче през визиора и си го виждам. Виждам, че всичко ври, защото предполагам, че камерата по някакъв начин си самобуства ISO-то на някакви грубо 50 000 ISO. Буквално вижда в тъмното. И Боби ми казва, свали нали камерата от лицето. Аз свалям камерата от лицето и не виждам Боби до колоната. А камерата го виждаше. Не знам, може и да е било 100 000 ISO. Нямам идея. И тогава бях
за пореден път впечатление си казах, окей, ето. Честно ви казвам, от както ми е попаднала в ръчичките, се опитвам да дълбая и да намеря някаква пробойна по трасето. Обаче, колко повече дълбая, аз толкова повече се впечатлявам. Тоест, не откривам нещо, което не ми допада. И което не съм... Има неща, които са, буквално не съм подозирал, че ще ги има в тази нова система. Сега ли да тестваш бензината на автофокуса на там? Само да метна нещо, извинявам се, понеже въпросът, който получихме по интернет, беше конкретно за сравнение между различни марки, как фокусират на тъмно, различни мнения, които се споделят, нали, в пространството. Моя съвет е, който иска да разбере как фокусира апарата, да го пробва лично. Както Ники каза, пробвайте камерите, за да разберете дали ще ви вършат работа, дали това е вашата камера и дали удовлетворява очакванията, които имате. Значи в магазините за това има камери, демо, с които лично може да отидете, да хванете. Предполагам, че в магазина има някакво тъмно място, което иска да пробва дали фокусира на тъмно. Аз отговорно заявявам, че EOS R към момента е камерата, която може да фокусира при най-ниска осветеност. И това нещо, правили сме тестове и с колеги и демонстрираме. Но ви съветвам лично да се убедите. Значи камерата фокусира при светлинни условия, в които вие не виждате какво има отсреща. То не е за пред хора, ама камерите така... пишат ли джамбо още? Бяхме ли в тоалетната на Канон да тестваме? Бяхме се намряли четирима мъже в тоалетната и тогава го разбрахме това нещо, ама не исках да го казвам пред всички. Още нещо да добавя. Като ставаше въпрос за фокус тюнинга, това е един от асистентите, които е заръчен фокус. Другата функция, която Ники я показва, това е асистента на фокуса. И тя не е от контрастно мерене и такива неща, тя е от фазово мерене, благодарение на Dual Pixel сензора. Като инженер, освен... незавършил инженер, неуспешен продукт на технически университет, много успешен продукт на технически университет. И тя идва точно от кинокамерите на Canon, първо там се появи. Като освен това, че потвърждава кога сте на фокус, че светва зелено, ви показва къде ви е фокуса, дали е зад обекта или е пред обекта, в зависимост от това как са разположени триъгълничета. Това означава, че много лесно може да решите на къде трябва да завъртите обектива, да не се чудите напред ли да тръгне или назад, да тръгне при положение, че фокуса не ми е върху обекта. Веднага виждате, в момента фокуса ми е бек фокус, значи трябва да го изтегля напред. Така че това е много полезен асистент, полезна функция за хората, които работят ръчен фокус, за хората, които снимат видео също. Махам се. Няма нищо. Не. Аз ти казах още, преди да почнем, сигурен съм, че има какво да кажеш и да допълниш. По всяко време може да ме прекъснеш. С много голям кеф. Хайде още едно въпрос. Камон. Онлайн няма ли нещо? Вижте сега, друго нещо. Господин Темелков, фактор в българската фотография, казва: много хубаво мирише, много хубаво черно. Купете си я. По принцип. Някакъв въпрос? Камон. Първа най-доброто предстои. Защото ти първа, сега имаме 4 обявени обектива. Тялото е супер. Ти първа ще излезнат обективи, които... Тоест, ще излезнат широки, пейзажни неща, пейзажни обективи. Ще се появят макрота, такива, каквито ги очакваме, около 100 мм. Ще се появят дълги обективи. Наистина... Това се мешите на никъде. Чак ми е тъпо, че трябва само суперлативи да казвам, обаче то си е факт. Аз затова ви казах в началото, че много с огромно желание идвам да си поговорим тук и да си разкажа тия тъпоти и немалко хора са ми ги слушали. Остана тук, бе, ноу сигнал. Това не е истина. Или имам някакъв скринсейвър се е активирал. Но в крайна сметка... Наистина, честно ви казвам, дълбая и търся нещо негативно, пъти са кое работи изпъкват тук, изплуват. Но аз така го виждам, че сега следващото нещо, което чакаме, да заменя тоя преходник,
тия 22 мм с следващите 22 мм, където ще има тук вграден Polar или вградено ND. Защото това е вече уникално. Ела на Canon, че се сетихте. Ела, берекет версим. Айде, ти се. Виж сега. Аз имам един лав, няма пълно щастие. Обаче, честно да ви кажа, нали, за мен е до тук, това е пълно щастие. И те ти първо ще стават по-добре нещата и по-добре. Пробвах е, нали, и като скорост, аз даже не знам какъв е фреймрейта. 7? Звучи ми като 7. 7-8, нещо от този род. Звучи ми като 7-8. Защото отново, как да ги кажа, ако за всеки бизнес има определени инструменти. Може би, ако снимам видео, предпочитам еди какво си. Няма да говоря в конкретни модели. Едно DX Mark II е много скъп. Обаче има много хубав каданс. Красива картина. Всичко е бам! Spot on. Ако снимаш wildlife, ти трябва кадри в секунда. Отново едно DX Mark II. Обаче и M50 е страшна опция, защото имаш 10 кадра в секунда. Това не е за подценяване. Нищо, че е кроп. Просто е много нов модел и има много нова технология внесена в това тяло. Общо взето, за всяко начинание си имам, нали, някакво определено предпочитание. Ако е таймлапс, може би ще предпочитам някоя кропка, примерно 60-70-80, кажи. Аз мисля, че тия фреймс, които са повече, нали, лесно по-добре са старите, това къде фокуса не е толкова добър. Просто това, че фокусът е толкова добър, има 90%, мисля, че 7-8 е напълно достатъчно, така че няма. Зависи какво гониш с високия каданс, но може. Да не е фокус, да... Преди не са говорил, нали, 10 фрейма, но примерно 7 или 8 успява да фанат, което е просто. Няма да обявявам имена, да няма засрамени, засегнати и така нататък, но добър приятел, който поддържа три системи, той сега ще се сети, ще го погледна тактично в камерата, каза, че си обявил едната система за продаване, за да си вземе това конкретно тяло. Друг приятел, който е с друга система и ги обиколи всичките като цветарка. Той и аз съм доста така успешна цветарка, обаче той наистина мина през всичко. И сега в момента има в него едно тяло за тест. Одеве се чухме и той вика, с нощи разцъках за един час, съм много приятно изненадан. Нали, на първа виста. Кога да го пратя обратно? Викам, поиграй се още малко и си запази добрите впечатления, да може и, нали, последните впечатления да са добри все пак. И опасявам се в кавички, че много скоро и той ще се възползва от това тяло. Чавдаре, за тебе това не важи. Предател. Обаче, ползваш ли еоленските? Кой има най-добър рисунък? Айде, после ще си говорим. Тук е момента да го кажеш. Ако искаш, излезеш, сподели, дай точни спецификации. Ами, значи, може би Боби ще трябва да се намеси, но в крайна сметка, нали, на първа виста всичко му е окей. Аз лично никога не съм разполагал с 24-105. Тук познавам хора в залата, където си имат лични 24-105, но като за начало, бивайки RF обектив, имаме този трети ринг, който можем изцяло да си го персонализираме. Дали ще си контролираме ISO, дали ще контролираме компенсация, скорост, бленда. Мисля, че има и още плагинки. Друго нещо в момента е стъпков. Нали, чуваме позициите. Но може в CPS сервис на Canon, ако примерно този обектив се взима с презумпцията, че ще снима само изцяло видео, може да се махне тази система, където е с стъпките, за да може да бъде плавен. Тоест, това да не се регистрира при писането на звук. Нали така, Ици? Хубаво е да имаш музикален инженер под ръка по всяко време. Това, нали, това е чисто визуално. Иначе пак имаме стабилизация, пак си имаш бутон, който си е аутофокус, нали, manual focus. Обаче трябва да съгласим пак. Аз имам специфично отношение към това, какво правя. То изглежда много по-секси от старата версия. Сега, каквото си е правил, това е пис апарт.
И другото нещо е просто оптичният елемент. Тоест, последната леща е много по-близо до сензора. Това вече Боби може би ще ми помогне. Дали това помага за остротата или просто този го бива повече? Като цяло, намаляването на работната отсечка, която е при принцип при безогледалните системи, позволява производството и разработването на съвсем различни обективи, които сега първо не са били възможни технологично при DSLR-ите. А освен това, разположението на лещата по-близо до сензора също така да принася за по-детално изображение, по-голяма рязкост, по-голяма острота. Така че той никой не ги е сравнявал, защото не е имал стария обектив. Може би това е най-обективният. Аз не го обичам стария, да си кажа. Но опитите от хора, които са снимали, нали, с 24-105, който си за DSLR-ите, и са пробвали този, че той дава много по-детайлна картинка, много по-добро изображение. Освен това е по-малък, по-компактен. Така доста любителски въпрос. Фокусното разстояние или минималното разстояние на фокусиране? Фокусното разстояние бъде в обектива, примерно. Какво... Фокусното разстояние... Значи, колегата ми, асистента ми, естественото продължение на лява и дясна ръка, в момента снима събитие, което аз трябваше да покрия тази вечер. Той трябваше да е тук, да... сега от тук нататък можеш да засичаш час и 15 минути грубо, за да ти го обясни това всичкото. Значи всяка камера има беляска точно къде е, къде е сензора. И всъщност... Не, не. Добре. Аз не съм техничен, аз просто снимам. Фокусното разстояние. Да обясниш какво точно е като параметър. Къде физически се измерва? Търсим отдавна точка с цел да се правят панорами за фокусно разстояние или смятате, че понеже имаме скъсяване на работната отсечка, да не бъркаме, работна отсечка с фокусно разстояние. Значи до сега, извинявам се, 40, бъркам 44 или 42 на канон работната отсечка, в момента е 20 мм. Тоест скъсяваме работната отсечка. Всички, които научили физики, сме внимавали, аз съм от тези, които не са внимавали, така че няма как да го обяснят като позиция. Светлината губи своя интензитет с преминаване на разстояние. Това, че тя преминава 20 мм, не значи, че не губи интензитет. Скъсяването на работната отсечка позволява да се конструира по-лек обектив с по-малко оптични елемент и със същата светлосила, каквато за обектив, който е с голяма работна отсечка. Това е едно предимство, което е на този огледал. Фокусното разстояние си е фокусно разстояние, това е физична величина на обектива. Това, на каква работна отсечка се разполага, вече отделен въпрос си. Заради това възникваше и този така наречен израз крок, полуфрейм и така нататък, които като лично мнение ще кажа, че са много погрешни, но няма значение. Така че да не бъркаме фокусно разстояние с работна отсечка. В момента без огледалката предимството има работната отсечка и позволява по този начин по-компактни обективи и доста по-широкоъгълни. Случая, защото огледалото беше голям проблем за широкоъгълна оптика. За да се конструира. И понеже съм хренов и съм глух и не чувам за какво става доста мощта, така че по-силно. Каза, вика, няма това бъркане на работно разстояние, работно отсечки и фокусно. Като неуспешен продукт на технически университет, висша физика съм се взел с 6.5 или 5.4. Имаше, да, ти дам още една задачка и така. Но, повярвайте ми, технически университет много ми е помогнал да се нареждам в главата какво се случва или ако нямам това и това, как мога да го направя, за да постигна идеята в крайна сметка или да я доразвия. Или да иди сам на клиента, примерно. Обаче Джим го обясни много по-добре. Въпреки, че каза, че физиката не му е силната страна. Айде, искам да ми зададеш един въпрос. Признай се, че дойде преди мен, защото имаме достатъчно неща да си кажем,
Задай ми един въпрос. Да, за настройките по-скоро. Кажи ми за настройките. И ми, примерно, като снимам повече от един човек. Да. И му задам фокуса. Да. На това широкото. Те, нали, са 5 или 6 фокуса, които можеш да си избереш. Да. Просто прескачаш с... Аз лично... Аз не съм сигурен. С този дайл надясно, той, примерно имаш 4 лица в кадър, той разпознава първото, не знам как преценява кое лице ще хване и даваш веднага, ако искам да ви снимам вас трите, просто давам една позиция. Ако първо е разпознал, как се казваш, извиня? Ако първо е разпознал Ирена, как се казваш? Милена. Аз искам Миленка да вземем на фокус, защото тя е в средата. Давам само една позиция в дясно и веднага се премества. Обикновено, когато има няколко лица в кадър, не, това го тествах на 100%, на 101% в понеделник, когато бях с Алекс и Влади. И всъщност той ти дава индикация, че има още хора в кадър. Имаш ли триъгълничето отстрани до фейс, до лицето, това означава, че с наляво и надясно можеш да ги изреждаш да си прецениш кое е лице, т.е. Милена, например, да е в фокуса, да бъде взет на нея. И може да се заключи към това лице и да го следи. Това не го знам как става. Аз се настроих датата 3 дена по-късно, след като вече снимах. Общо взето прибирам вкъщи, отварям кутията, варя само тялото, ремък, аз не обичам ремъци, пат, слагам каквото на мене ми трябва, готов съм. Батерийката, тя си ми е чувствено, ще остана настрани, имам си други 6 батерии и изчезвам. И после даже се оказа, търсихме 2 капачки и викам, не, това са моите капачки, не са вашите капачки, обаче какво се оказа? О, господин Драгиев ще го изтрия, повече няма да пия кафе с него. Как може да ми се обажда, поканим го да дойде, казах му, че съм тука и той ми звъни по телефона. В крайна сметка капачките даже ми бяха останали вътре в кутията, която така и беше затворена като чисто нова. Няма проблем, просто си изварих това, което ми трябва. имам екстра капачки, ма си ги нося, поне знам къде са. Не, за настройки много, много може да се говори, как ти казвам, просто постепенно. Ти първа трябва да подълбая, защото всъщност персонализацията на бутони, един път си я правиш, когато снимаш, един път можеш да си персонализираш бутоните, когато си разглеждаш файловете, нали, съответно, които си заснел, и когато минеш в видео режим, пак всичко трябва да се персонализира. Ти първа почвам да, въпреки че, нали, вече съм снимал видео, ти първа трябва да си персонализирам бутоните за удобно видео. Просто така случи, че и аз толкова се впечатлих от тази камера, че звъннах на колегата и викам, ти ли си я купиш, ли аз да ти я купя, защото смятам, че я заслужаваш, че, нали, взехме 2 тела в крайна сметка. Той доста повече подълба, ти също имаш, не се смей така. Той доста повече подълба общо взето, но на него видеото му е силната страна, за разлика от мен той е учил, завършил е надфис, оператор е с дългогодишен опит в телевизия. И почна да ми обяснява кое точно копче за какво си е направил. Обаче по телефона не стават нещата, пък ни, честно казано, днеска се видяхме за 4 минути. И ти първа ще трябва да дълбая в тази посока. Просто отнема време тази адаптация. Аз съм сигурен, че сега, ако ми попадне, нали, друг фотоапарат в ръцете, пак ще ми отнеме малко време. Ако ми попадне Никон, отнеме 20 минути да сменя ISO-то, признавам се. Може да добавя само нещо. Нищо срамно няма да прочетете инструкцията за употреба. Ама нищо. Наистина нищо странно, защото аз се сблъсквам непрекъснато с фотографи, които не са си оставили инструкцията за употреба. Да, Canon е с едно от най-интуитивните менюта, признавам. Много лесно се работи с него. Но в момента, в който си отворите инструкцията за употреба, изведнъж се надявам, че тази камера може да се повече. Валидна за всички камери. Така че инструкция за употреба на английски RTFM, знаете какво означава, жалко да я прочетете. Значи фотошколата, с която се занимаваме,
Имам колеги от други градове, които не приемат курсисти, не записват, въпреки че са готови да си платят, които не са си изчели инструкциите. При мен няма проблем, аз ги взимам, те не са си ги чели, не са получават нещата и повтарят. Взимам им парите два пъти. Разбираш, просто разсъждавам. Нали? Това е вече пазарна икономика. Нали? Няма да говорим за икономика тази вечер. Нали, аз не държа да си чели инструкциите, не дей да ги четеш. Има ли на български преведени инструкции вече? Заслуга на Боби. Почти съм сигурен. Да, инструкциите са важни. Отново живеем в много интересни времена. Имаме интернет, YouTube, Google. Аз достатъчно пъти съм говорил пред хора и съм се споделял цялата история. YouTube ми е колежа, Google ми е университета. Има достатъчно отговори. Ето, с нощ съм пращал пак в 11:30 едно кратко видео по принцип, което много, много ми допада. Общо взето за едни отделени 15 минути можеш много бързо да се нагласиш общите функции, без да дълбаеш кой знае колко много за камерата. Съжалявам за това камера. Фотоапарат е в крайна сметка. Фотокамера. Това даже ще ми... Вече, ето, научих нещо, Джумбо, благодаря. Фотокамера. Готови ли сме да си казваме чао, защото аз не искам. Мерси много за вниманието на всички ви. Благодаря за тази покана. И аз ти имам да творя. Ако имате някакви въпроси, персонално, лични... Сега се изчервя! Край! Изчервих се! Чакай, так. Благодаря ви, наистина. За мен е удоволствие. Ако някой има въпроси, повечето ми имате телефона, намерете ме във Facebook, може да ми отнеме малко време да се върна към вас, но... Ники Пандев. Ама във Facebook съм Николай Пандев, на латинеца с Y накрая.